Като стрелбетите по-бързо. Сега. Родане, айде съберете. Човек, тук е виришен трактор, не може да мине, затова ще ви се притеснява. Белета, където ще мине. Аз ще върна още един път да го бутна. Да го изкопам ли и тук? Само ако го улучиш. Как ще изкарате от тук наляво, ами так? Влезе ли назад, няма излезе? Кой наляво ще излезне, бе? Öbür rapuru silip ne?